И готов ли си? Аз не имам отдавна. Вчера в детската градина ток удари двама, трима и дечица веселушки, светя като кружки. Дзън, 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 мозък и червана вън. Дзън, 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 мозък и червана вън. А учителката млада им подготви изненада гадо. В супичката сладка вкусна, габърчета пусна. Дзън, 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 габърчета пусна. Да, добре, бе. Просто да учиш децата на хубави работи. на Мария, тя каза, тая знам. Да, а учителката млада им подготви изненада в супичката топла вкусна, габърчета пусна. Дзън, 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 мозък и червана вън. Ние разбираме обаче. Много е песничка. Искаш ли да те науча на текст? Айде да гледаме още един път театър, вижте. Искаш да видите едното животно? Искаш ли тигърчето той има? Искаш ли тигърчето да видите? Спазвате ли много строго? Не. Защото...